Сънът се вири си ръстата. Яко си я беше разчекнал. Кое е това? Остатът ти, не дам за други части на тялото, ама... Остатът ти беше набрал... Имам да знаеш кой е спустите човек. Пускам едно драйфане. Гледай, крака, обувки. Аз чакам вече за 41 номер. На теб кой ти трябва? Добре, и сега ще видим, че какво ще пръкни. Майко! Гледай. Ама тъй си беше разчекнал устата. Това беше. Айде, гоем по-нататък.